Жена от Враца почина късно с нощи в многопрофилната болница за активно лечение във Враца вследствие на преплитане на червата. Случаят стана известен след като излязоха твърдения в медии, че е лекувана заради коронавирусна инфекция и то по телефона. Жената е на 52 години. Тя е била транспортирана с линейка от нов медицински център до спешно приемно отделение в многопрофилната болница. Всичко това се случва на 30 март в понеделник след обяд. Тъй като нейни близки отказаха да застанат пред камерата на РМТВ, потърсихме мнението на управителя на врачанската болница. В много тежко състояние, все още контактна, за кратко, потънана на жетон медицински. Ние, разбира се, веднага сме обслужили. Аз бях информиран, просто разпоредих каквото е необходимо да се направи. Имаме всичко в аптеката, медикаменти, консумативи, персонал е на лице. Те веднага диагностицираха и през параклинични изследвания, и през образна диагностика. Беше консултирана с коремен хирург, защото проблема на тази жена нямаше нищо общо с гръден кош. Нито гърло, нито бял дроб. Нито медиастинум, това е пространството между двата лоба на белия дроб, нито плева, която увива белия дроб. Единственият проблем на тази жена беше коремната кухина. Казва се, къде в нощ ще почина в 11:30. Операцията в хирургичното отделение протекла дълго, заяви още доктор Керметчиев. От хирургията беше преведена в реанимация. Веднага беше закачена на дихателна реанимация през изкуствен изкуствено дишане. Между впрочем, тя имаше 4 перфорации на тънки черва. Коремната кухина беше пълна с чревно съдържимо. Тази жена идва при нас след толкова дълъг период на страдани, свързан най-малкото с изключителна болка. Изключителна болка. Управителят на болницата заяви, че не може да коментира какво се е случило с жената в нов медицински център, откъдето след това постъпва в спешното. Няма информация дали жената е била консултирана по телефона или не. Предвид тежкото състояние, в което е била приета, според Керметчиев са минали около 4 дни преди това. 4 денонощи, поне 4 денонощи. Аз поне не знам, след толкова години в здравеопазването, човек да е издържал спонтанно, нали, като поведение в къщи, повече от 48 часа. Тестувана ли е? Направено ли е тест за... Тя няма никакъв проблем. Ние сме диагностирали и от към унага, и от към бял дроб, гръдна клетка. Няма някакъв момент, в който идва при нас, няма никакъв проблем с бял дроб. Никакъв проблем. Да, няма симптоми, но тестувана ли е? Направено ли е? Нито един от симптомите. А защо да ви тестуваме? Един човек няма никакъв симптом, който да напомня за COVID-19, защо вече стоя. Ами защото както днес, например, депутатите, имаше един случай, но са тестувани всички останали тук. Дали, защо не е направено? Ама ние нямаме една месична данни, че тя е в контакт с такъв болен. Докато депутатите са имали контакт поне с един доктор Адемов. Защо да го правим? Тук също не се знае дали тя е била контактна. Ама мен това не ме интересува, разбирате ли? Мен ме интересува ние да се справим с конкретната ситуация, в която тя е поставена и е докарана при нас. Окончив бе и отговорът на въпроса дали е взета проба на жената за опасния вирус след смъртта й. В края на разговора ни доктор Керметчиев заяви, че освен COVID-19 съществуват и други болести, от които гражданите се нуждаят от лечение и не бива да чакат да настъпи осложнение.